записваме ли? Цената на бензин. Айде започвай. Ами право, като не правим от Бушки Us Falls, с скакани колета сме тук, не се смейте. Гледай в камерата, гледай в камерата. Прекарахме много хубаво. Минахме най-готиния трейл тук в цялата дружина. В момента разпускат, купуват картички. Малко ще поемам обратно по пътищата родни на Америка. Специални подиви за цяла България и роднините на всички тук в групата. Айде, това е за сега. Поздрави на всички. Чао, чао.